Връщам хора. Ето ми е клопа. Ако намеря пак сега или няма. И хора търся. Ако го намеря, ще се върна. Хора, не ги намерих. Пак сега ще се мъча, дали изреждава. Извинявам се. И сега ще изкажа най-якото нещо. Ти си много разхвърлян, баба. Ти си образ. И хора, не мога да ги намеря. Вие ако ги виждате, така ви пускам. Ето. Чакай. Грамки, тягоди, няма да ги слушам. Франклин. Майкъл. Ето жена му на Франклин. Майкъл бе. Ако видите Франклин какъв е станал, не можете да повярвате. Това е сестра му. Чакай. Да ги не разпащаваме. Това е треньора на учителя за жената на Майкъл. Ето хора. Вижте какъв е станал спектакъл. Който? Франклин, това му брат му. Вие викате, какъв е станал? След малко ще видите. Аз не ги чу. Тази ли това бившата на Оне и жената на Франклин и бившата. Ето жената на Франклин Холия. Тук изпълняват мисия. Тук. Това е приятеля на. Ето го твоя. Ето, Клевър, и сега пак ще видите Клевър. Тук е Тригър. Ето го, тук има разлика от типа. Те вътре му са го туторирали в играта, а пак извън не се го.
Изпълнявам хора. Хора, това не знам кой е. Дера. Хора, виждате изражението там. Лестър. Видяхте го какъв е стана. Имам въобще хайди. Аз не играх хора GTA, но аз ви показвам виждате хора какви са съдали тия пичани. То пък тук е негър, тук е бял. Да, сигурно гледката. И хора, знам, тия ги снимахте като праха. Ай, като този, който да, това беше татуиста и взяли матата си от Майкъл. На тази... Хора, много е смешно тук с Давго хора. Ето. Моля ти се. Пак ти кали. Това беше хора. Да ви е харесало. Това бяха хората. Да, спък пакта. Не знам какво е това. Но видяхте хората от GTA 5. О, искате ли в мафията? Не, по-добре. Защото видях хората от GTA. Ето! Хора, този клип ще е дълъг. Не може. Тук само липсва Майкъл. Или той е Майкъл. Е този. Е той. Франклин Клевър. Или това е разобретателя на Клевър. Аз съм правил черно море. I was actually surprised. Стиля да го чуя. О, да. Вие хора, не мога как да го... Къде е Майкъл, хора? Това ме интересува. Клевър, Майкъл... Еди кой се тук. А тук е Бъртера. Right now, but I'm taking it all in, man. I'm having a good time, man, and I'm gonna. Дърпал си. Това е графиката като найса. О, вижте, има тато хора. I've been looking to go to the project where you need a hood. Then, that's an interesting question. I think my favorite being that when you got to video game, you're like, no, I want to do a video game. What changed? Това е наистина хора. Спирам